Хора, в едно ново видео днес ще играм на плюс на спид. Моите скипи, защо съм в този world, господи. Вече съм инсейн. Ето ни в World 1 имам Max Speed, в World 2 също имам Max Speed, в World 3 имам Max Speed и в World 4 нямам Max Speed. Аз не мога мина World, как Max Speed. Така че да, сега в днешното видео ще се опитам да мина всичките World за 20 минути. Имам 20 минути да мина всеки един World, като почваме с World 1. Просто надяваме през това време да не ни лаги. Е така по-лесно, така. Добре. Та игра играе доста, така че няма да ми е толкова трудно, няма да е супер лесно. Не, направи глупост. Окей. Много коментираме. Не, мани как ще да умра. Така, минаваме отгоре, защото отгоре е по-яко. Мисля, че минат добре. What? Добре. Добре. Те са 9 стейджа всеки World. World 3 съм го минал няколко пъти. Той не е много труден. Така. И накрая ще видя докъде мога да стигна в World 4. Аз мисля, знам докъде мога да стигна, ама да ви покажа на вас. Ако вие не знаете. Окей. Не. Пълен трол. Не. Брат, ще спре да умирам като бот. Не. Беше направено друго нещо. Маля, как ще да умра? Да мрате. Добре. Къде е кола? Добре, тя е в другия край. Маля, тук с много скорост е много трудно на този стейдж. Много минах. Така се качваме горе. Ако не знаете лабиринта, ето го пътя. Аз имам повече скорост, така че имам доста скорост на този World, така че може аз да съм по-бърз от някой от вас. Мах се, така. Не! О, оцелях как? Окей. Супер, не разбрах как оцелях, но добре. Оцелях. Не! Какво направих? Абе, аз ще мина ли първия World? Не знам, че като се пробвам да минам първия World, винаги никога не успявам вече. И само умирам като бот, как направих току-що. Абе, добре, мале, ако бях умрял пак. Имам чувство, че вече само на World 1 умирам. На World 2 точно ми е проблем, World 3 горе-долу го минавам лесно. Ма World 1 не знам, защо ми е до някъде трудно с тази скорост. Може би, защото World не е направен да имаш супер много скорост, защото мога да паднеш много лесно. От телефон ми е малко по-трудно. От компютъра е доста по-лесно. Тези, които играят играта от компютър, ще ме разберат. Маля, викам, че паднах и си казах не. Маки се. Вълна не искам. Няма мап, окей. Има мап, окей. Маля. Ще успеем ли да минем World-а? Няма да джойваме рейс, защото играем в private сервер. Той реално мисля, че private тук. Не! Хора. Ще видим когато стигна пак там. В стейдж 7. Окей. Реших да мога да използвам телепортите. На World-ите, на които умирам по-често.
Като тук не знам защо. Умирам по-често, па това е първия урод. Ще мога да ги използвам, защото все пак имам победите. Вижте колко много победи имам. 185 сикстилиана. Не, моля те, стига бе, брат. Хора, ще се видим. Добре, хора, ще се видим, когато стигнем World 2. Така, след толкова мъки най-сетне минах World 1. Сега сме на World 2. Нека да го почнем, както виждате имам 200 скорост. Той не е много труден. Аз съм му едно и не ставам за нищо. Тази лава също ме предсака. Толкова бързо се върнах, че лавата още е тук. Моля, как ще да умра? За малко. Не! Ще изчакам доста вълната, защото аз буквално мога да влезна в нея. Заради моят спи... Мале как? Не, моля те. О, добре. Ще го оф. Мале. На коса ми беше. Ще прескачваме. Окей. World 2 ми е доста по-лесен от World 1, защото World 2 реално съм го играл много повече пъти. Хванем, че World 2 съм играл най-много пъти. World 3 най-малко. Ако не знаете, моят просто си ходите така и колите не могат да ви ударят. Просто не трябва да сте по средата. Така си ходя и колите нищо не ми правят. Ако не го знаехте, използвайте го. Но аз мисля, че и сега минавам World 2. Бум! Добре, минахме World 2. Ще ме са на World 3. И само той ми остави, ще мина всеки един World. Карибата. Цял World да не е труден. Просто не трябва да сте идиоти като мене. И мога да ви го покажа, ако не стигате до него. Не, аз съм много зле, бе. Стига, бе, брат! Умирам по тъпи начини. Имам и 200 скорост тук. Мале. Окей. Добре. Стига, бе, брат. Добре, вече мога да използвам телепортите. Ако умра над 5 пъти, мога да използвам телепорти. Да. Бутай ме като свиня. Гадна. Не. О, добре. Чакайте. Махай се, бе. О, добре. И последния стейдж от края на видеото. И ако искате, ще мина World 2 още веднъж. Ако не ми вярвате, че съм минал World 1, ще мина World 2 още веднъж. Защото реално... Не, брат. Не. Защо само до стейдж 7 мога?
Пак тая гнусната част. От телефон е гнусно, от компютър ми е лесна да я минавам. Телефон я мразя. С не трябва да умираме. Да правим глупостите, които направих току-що. Да се хвърля просто от мапа. 3, 2, 1. Готово, хора, минахме и World 3. Сега, ако не ми вярвате, че съм минал World 1, ще мина World 2 още веднъж. Ето, тръгваме да го минаваме. Не! Не знам, какво стана, бе? Нямах платформа. Нямам нищо на мапа. Е така. Не, направи глупост. О! Не бе вълна, добре. Не, са тази вълна ще ми изтроли. Мале, добре, че съм много бърз. Леле. Не. О, мале. Вот. Окей. Добре. Ще успеем да минем втори път World 2 и да минем целият челендж. И след това ще ви покажа докъде му... не. Да се изревя. Секретор не ми пука за него. Тъно, знаете ли какво? Минам този World и отивам си при секретора. Искам да намеря ключа. Веднъж съм го намирал и повече не съм, защото им чуш, че го нямаше. Нямам мап. Окей, имам мап. Мале. Е така. Давай. Минаваме. Добре. Сега. Трябва да се засилим. Бъгва ми игра! Не мога сега. Имам интернет. Да, сам ме убива. Отивам в World 1, бори се, че съм го минал ченджа, буквално ще да го направя. И тъпотията геймплей лайно ми излиза на екрана. Къде е ключа? Ето е вратата. Аз буквално понякога им чуш, че няма ключ. Се игра в private сервер. Няма как да не го намеря. Стравя навсякъде тук. Из този стейдж. Окей, не насам. Сега докато се върна ще мина 200 века. Добре, хора, няма да намерим този ключ, така че абонирайте се, лайквайте и не успяхме да минем, не успях да направя челенджа, така че може да се абонирате за канала, да лайкнете, а от мен, бай-бай и до другото видео.